Днес, уважаеми зрители, ще ви срещна с една изключително интересна и противоречива личност. Жена, която, меко казано, бих определила като една от най-скандалните в българският ефир. Всяко нейно появяване на малкият екран е като шамар за светските персони и често се превръща в кошмар за тях. Затова всички те се пазят от нея като дявол от тамян. И съм сигурна, че вече се сещате за кого говоря. Цялата истина за тази скандална личност, за нейния динамичен и бурен светски живот, ще научите от самата нея, от Албена Вулева. Албена, здравей! Благодаря ти много, че прия поканата ми да ми гостуваш. Наистина ми е много приятно. Благодаря и аз за поканата. Ще започна с един малко по-тривиален въпрос. Беше ли готова в началото да станеш една от най-коментираните и най-презирани личности в България? Честно казано, да. Още когато ми предложиха от СКАТ да правя това предаване, веднага ми стана ясно, че това бързо ще ме направи известна и бързо ще привлече много негативни реакции срещу мен, най-малкото от страна на тези, които са герои в предаването. Така че, да, мисля, че си прецених риска и като че ли всичките очаквания, които имах, точно се сбъднаха. Няма сигурно човек в България, който да не знае името ти, но не плащаш ли прекалено висока цена за славата ти? Не мога да кажа, че е висока цена. Когато човек е известен, особено в малка държава като България, плюсовете са повече отколкото минусите, така че всички тези приказки за обратната страна на медала, които чува много често известни български хора да казват, не са много верни. Плюсовете са повече. Дори при такава не съвсем положителна слава, каквато имам аз. Парите, които получаваш като водеща на една толкова критично и скандално предаване, достатъчно ли са, за да компенсират светската помия, която се изсипва върху теб? Сега, за заплатите в България може много да се говори, както и за заплатите в кабелните телевизии. Не е толкова добре разработен бизнес с папарашките снимки, жълтите предавания и медии, колкото сигурно на Запад. Там с една хубава снимка папарашка се изхранват една година. При нас не е така. Ние, за да се изхранваме така средно добре, нали, правим цял месец предаване. Материалите, които правиш, са меко казано скандални, но често са изключително манипулирани от гледна точка на монтажа. Оттам е и комичният им ефект, но не мога да се съглася, че говориш само истини. Хората, които коментираш, нито са чак толкова дебели, нито чак толкова грозни, нито чак толкова тъпи. Защо го правиш? Сега, първо, това е шоу и основното, заради което го правим, е да развличаме хората, да ги привличаме към екрана в тези 30 минути и, разбира се, да провокираме някакви коментари, размисъл. Има много случаи, в които хората не са съгласни. Наистина, има случаи, в които не са съгласни само на думи, а вътрешно са съгласни. При нас с предаването телевизионно имаме лента, повечето неща могат да бъдат видяни. Нали? Не е като в вестник или печатно издание да кажеш нещо, да го хвърлиш просто. Е така, при нас винаги има доказателства. Ако пък не сме го доказали, не сме го доказали, нали? Но то се вижда, доколко сме прави, доколко не. Не може всеки да е съгласен с това, което казвам аз, защото малко или много това е мое коментарно предаване. Коментар е авторски мой. Естествено, той е до голяма степен субективен и изразява това, което аз мисля. До някаква степен това, което е впечатление на хората от екипа и тези, които са били на снимки, репортерски екип. Но все пак е субективно, така че не може да имаме една 100% на съгласност с това, което казвам. Изборът на Мис България е винаги много субективен и със сигурност Албена Вулева ще й намери кусури. Но, какво да ви говоря, преценете сами. Друг е въпросът дали има какво да се види, освен традиционните дефилета.